Доколкото видях, виник машините мога така, където искам в града да ги сложа. Другите са си вътре тук. Като гледам, правят разнообразие на играта, което е много добре. Поддържа се играта. Примерно най-сетне правиха, имаше и плач при 4-5 дена, като най-сетне правиха да можеш да сменяш цвета на самия шкаф, хладилник. Имат нова анимация за слагане на неща в турбичка, дали ще? Не съм го забелязал. Назначаване здравей сега. Ба, $100, първа поръчка. $100. Първите $100, които някой ми остава, благодаря. Так, имам разче до каста ми, бе. Аз дам чисти обувки. Кой направил разче? Здравейте хора, аз съм Симо, а вие сте с 5-ти епизод на Супермаркет Симулатор. Сега продължаваме нашето развитие, като гледам трябва малко така лекичко да притредя да работим на каза, понеже вече няма касиер. Ако не сте гледали миналите части, казвам части, защото миналия епизод беше на 3 части, горе в частност ще ви изрязат. Сега, аз ще презаредя, ще отворим между другото. Имаме вече DLC-та в играта, така че в следващия епизод ще ги разгледаме. И така, след 15-20 минути презареждане на магазина сме готови, като започваме ден ят малко и то ще пише в описанието и разделението на клипа сега. И това ще купя магазина, бе. И точно, благодаря. Доколкото видях, виник машините мога така, където искам в града да ги сложа. Другите са си вътре тук. Като гледам, правят разнообразие на играта, което е много добре. Поддържа се играта. Примерно най-сетне правиха, имаше и плач при 4-5 дена, като най-сетне правиха да можеш да сменяш цвета на самия шкаф, хладилник и има поръчка, които не трябва да ги заправяме. Добре, аз имах ли преди това? Опа, имал съм. Нищо. Защото в миналия епизод ги забравих и така може да изкарам някой докъде. Между другото, сега след като приключи този ден, ще изпълним 35. Ще изпълним поръчката и ще си купим нови рафтове за склада, за да може всички тези продукти да бъдат сложени там. Нямам достатъчно корни. Всеки продукт да си има място. Като бъдеще, не е пак казвам идеята ми на един рафт да има само един продукт, примерно само храна, почти само до него брашно и това обаче ще стане с много игра и с много апгрейди. В склада също там на стикер рафт, примерно е тук, сега да има само храна, само брашно, само олио. Или половината, ще видим сега колко ще бъде. Но това в бъдеще. Аз защото не си гледам магазина между другото, но аз мисля, че го презаредих достатъчно добре. Сега няколко още последни клиенти. Още един дойде. Ма се правят преди вече, не като преди. В началото с пече продукт. Сега защо толкова бавно слагаше неща? Гледай. Имат нова анимация за слагане на неща в турбичка, дали ще? Не съм го забелязал. Не съм прочел да има такова нещо, ще видим на следващия клиент. Това ще го запомним и ще видим следващия клиент. Аз хубаво мислех да мина тези поръчки, обаче дали колко са първо на брой. Дали ще мога, не знам. Тук нямам продуктите. Нощно ще ходя
да презареждам в нашия любим магазин. Така, сега, какво искат? Чай имам, това имам, олио имам. Сода имам, сусо имам точно. Чай ще имам, зърнена закуска нямам, ето. Всъщност аз имам много... Те така вече имаме, значи, добре. Сега... Ще изпълним поръчките. Добре, от тук мога да приключим деня. Забравих за това, заемите нищо. Така. Сега, между другото, вече се вижда като взема нали, нов лиценз, какво ми трябва продуктите къде се слагат. Ето за това ми говорих, че вече може и да се сменят цвета. Което ние със сигурно ще го правим, може би. Назначаване, здравей сега. Здравей, ти си първият наед да работим в нашата фирма. Ти малко няма да работиш в момента, защото ще поръчам по един кашон от всичко. Следващия ден ще бъде на Adrenaline Rap, който ще бъде позициониран мисля ето тук, но за следващия ден ще да направим 2 дена. Това означава, че със сигурност ще го видите в следващата част. Понеже в момента епизода е 47 минути дълъг, не знам аз какво ще реже, какво не. Сега, аз естествено ще има още от този епизод, няма да е само това. Ще презаредим, ще направим още един ден, още пари. Да, след този ден ще спрем за този епизод. Така че аз сега като... Какво стана с мишката ми, къде ще не трябва. Аз сега като презаредя с помощта на този господин тук, който още няма име, така че дайте му име в коментарите. Ще се завърнем. Така, презаредихме. Така че време да отворим за последен път в този епизод. Като в следващия епизод със сигурност ще имаме нов лиценз. Нов заем. Ще изтеглим, защото ще ми трябва, може би. Ние ще видим за новия заем, още го мисля. 750, аз знам колко са скъпи. И сме 16 левел. Следващия заем, мисля, че го гледах по-рано в епизода. Докато презареждам е на 20, я да изпътя преди да съм забравил. Е на 20 левел точно така. Да, между другото, всеки клиент вече всеки клиент вече слага по-бавно нещата. Което според мен е по-реалистичното. Не може с малката турбичка бам да хвърлям. То си скупил млеката, бе. Я, $100 първа.
Първа поръчка 100 долара. Първите 100 долара, които някой ми остава, благодаря. 2 кафети, взе кафетата скъпи, така че... Още един кадец. Открадаме шоколадите. Колко шоколада искаш да крадеш, бе? Купи цигарите, не са много скъпи, бе. Само по 4 долара. 7,15. Заповядайте отново в нашия ефтин топ магазин. Така се казваш магазина, да. Ако имате по-адекватно име, пишете в коментарите и аз ще го сменя. Така, сега имаме 700 долара вече. Ще може да си купим новия лиценз, но няма да го правим. Понеже още разбрахме в първия или във втория епизод, че трябва да имам продуктите за лицензия и не се оплакват. Да светнем, че не виждам нищо. Так, имам различие до каста ми, бе. Адам, чисти обувки. Кога направим различие? Я минавам винаги от тука. Прескачам. 38,95. Това ще остави, да, близо 100 долара, 84. Сега ще работим спокойно, екстремо клиенти, бе. Трябва да си купа втора каса, сигурно за следващия епизод. Защото като включим нови лицензи, ще има повече клиенти. Няма да мога да смогваме. 4,40. 45,95. Така, вече имаме близо 1000 долара, близо 1500 долара. Чакай, ще да върна 1 евро. 1 долар, тук няма евро. Седемдесет и пет, така. 6,60. Единия сайм със сигурност ще мога да изплатя, обаче другия не знам дали ще мога в момента. Точно този ден. Три ориза. 3,55. Така, това беше последния ден. Последния клиент за деня и за нашия епизод 5 час първа. Ако ви е харесал този епизод, харесайте видеото, абонирайте се на канала и не пропускайте следващите видеа. Аз бях Симо, благодаря, че гледахте и чао!